Здравейте на всички! Днес нашата тема е моят най-добър приятел. Това е урок 9 от учебника ниво А2. Тук имате нарисувани няколко лица. По лицето ние можем да открием какви са емоциите на даден човек. Например, този човек можем да кажем, че е глупав. А този може би е тъжен. Ето тук в зеленото правоъгълниче са дадени думите, с които да си послужим. Вероятно, третият поред в редицата човек е уморен, а последният мъж, който е с очила, мисли за различни формули, облечен е с риза. Кестенявият мъж, вероятно можем да определим като умен. Ако на втория ред започнем да класифицираме хората отзад напред, бихме казали, че този човек е работлив, той се труди, работи, държи в ръката си една лопата и е обут в бутуши. Има червена каска на главата си. Вероятно, той работи тежка физическа работа. Ето тази дреха на български се произнася потник. Този човек е облечен в бял потник. Думата потник е съществително име, което произлиза от глаголът потя се. Постоянно се потя, много работя. Потя се, докато работя. Съответно и дрехата, която е нарисувана тук, се нарича потник. Този човек, това момче, си мисли си за една чаша с вода. Тази чаша е наполовина пълна с вода. Може би това е студена вода. Това момче вероятно е жадно. Този човек е жаден. А този мъж с жълтият пуловер и бялата блуза мисли за сандвич. Вероятно, този човек е гладен. И разбира се, първият нарисуван човек в редицата мери своята температура и не се чувства добре, има температура, затова можем да кажем, че той е болен. Ето това са различни емоции, различни състояния, различни характеристики и качества, с които можем да разкажем за тези хора.